Здравейте, колеги! Честит празник на всички! За начало имам удоволствието да ви представя новия национален селекционер Илия Илиев. Всички го познавате, един от най-утвърдените треньори в българския футбол в последните години. Да му пожелаем успех начало на отбора. Той ще стартира още с квалификациите срещу Унгария и Сърбия в средата на този месец. Ще анонсирам имената в щаба му. Влизат Петър Костадинов, Георги Донков, Здравко Здравков ще е треньор на вратарите, Ясен Любенов ще е кондиционен треньор и Атанас Рибарски ще е анализатор. Сега, преди да пристъпим към въпросите ви, ще помоля да го представим официално за фотографите. Разбира се, стартираме и с въпросите ви. Ще ви помоля все пак да се придържаме към темата на днешното събитие, което е представянето на новия национален селекционер. Заповядайте. Георги Банов. Господин Илиев, с какво чувство на планата национален отбор? Нямате ли чувство, че сте си купили фабрика на 9 септември 44? Вижте, първо благодаря на всички за вниманието, че сте ме удостоили мен. Институцията, естествено, сега ще тренира националния отбор или пък ще селекционира националния отбор. И ще чувството е, първо, дълго мислих за това предложение. Предвид на това, нали, като се прекарал с 5-6 години на едно место, нали, трудно се напуска тази зона на комфорт, която сме създали във Варна. И първото нещо, което наделя, че беше условието, че може да продължа до лято, докато ми свърши договора на двете места. И второ, такъв труден момент, какъвто се набира нашия национален отбор, в който съм бил част, в който знам, че въпреки многото негативи, които има към него от хората, които са го обичали на времето, аз съм длъжен да дойда да опитам да помогна, да опитаме да променим, нали, с хората, с които ще работим, това, което се случва, и евентуално, нали, след нас, като някакво да се тръгнем, евентуално да оставим нещо, за да следващия човек да има върху какво да стъпи. Така че чувството е наистина не мога да кажа неизвестност, тъй като аз познавам голяма част от футболистите, които са в националния отбор, съм сигурен, или които са потенциални също за да дойдат в националния отбор, съм сигурен, че те имат по-големи възможности. Което виждам отстрани, вече толкова години съм в футбола, излизат с притеснение да играят нещо, това трябва да го променим, че, както виждаме, толкова, нали, време от това притеснение, изкованост да излезеш да играеш в футбол, резултати сме нямали. Така че трябва, може би, в тези кратки дни докато тия важни мачове с Унгария и с Сърбия, се опитаме спортно-технически, не можем много да променим. Да променим мисленето и малко да дадем самочувствие, естествено, и да играем по-правилно тактически. Заповядайте. Един ли според вас, трудно ли е съчетаването на две треньорски позиции? Може ли едната позиция да доведе до реформация? Вижте, това със сигурност, ако имаше квалификации след нова година, ще да е трудно. В случая имаме две контроли март месец, дати за контроли, и след това има евентуално юни след завършване на първенството, още две. И за контролни срещи, и след това квалификациите, или по-отсрочно Лигата на нациите започва септември. Така че в този случай, от последница, той е лагер, който предстои, е 7 дни, де-факто от неделя до неделя, втория матч на 19 с Сърбия, и след това може би 10 дни. Така че
в този случай, когато няма официални мачове, нали, няма да е чак толкова трудно да ги съчетаем нещата, като имаме на предвид, че Георги Донков ще е постоянно в присъствие тук в София, така че един от щаба винаги ще е на разположение. Господин Илиев, каква цел си поставяте в краткосрочен и дългосрочен план? И понеже доста футболисти се изредиха около 40 и при предишните двама наставници, имате ли вече някаква идея това текучество, както го наричат някои, да бъде намалено, някакъв брой набор от футболисти, които вече сте си набелязали, които да бъдат по-често използвани? Първо, въпросът за какви цели. Аз преди малко ви казах, че първата цел за тези мачове, които идват, са, че трябва да променим малко настроението вътре. Малко повече позитивизъм от нас към навън и от навън към нас. Второ, като цели, естествено е да най-добре е да побеждаваш и да, или пък най-лошо, или варианта да не губиш. Се опитаме, нали, не казвам да играем за резултат, но казвам да играем правилно, тактически, да успеем да се противопоставим на два отбора, които имат ясно изразен стил и футболисти в последните години. Особено Унгария работят с тези от много време едно поколение футболисти, почти ни го променят и ще ни, нали, трябва да ги разумеем добре и да им се противопоставим. Като цяло, после вече за Лига на нациите, естествено, ние сме в такава група, че сме длъжни да участваме и да, не само да участваме, и да се опитаме да спечелим и да влезем в по-горна група. Така че това са целите, говорим едно като настроение, позитивизъм и да вкараме малко по, нали, че, както се казва, футбол е една игра, не толкова за резултата и следствие, тъй като в многото случаи, като в моята практика, когато сме излизали да играем за резултат, не се е получава, но когато излезеш да играеш в футбол и след това резултата идва в последствие. Бегате. Господин Илиев, първо желавам успех. Понеже много говорим у нас, че треньорската професия се обезценила, притеснявате ли се, че при евентуални слаби резултати може да сте поведната изкупителна жертва? И към господин Иванов съответно, какъв кредит на доверие получава моя селекционер и колко търпение ще проявите вие? Ами вижте, със сигурност, като навсякъде не само в България, винаги тренерската професия рискува и се зависим от резултати и някои, както се казва, в някои случаи от няколко и малко късмет. Но аз съм и в, и ви може и знаете в кариерата си, съм бил такъв, че аз изпитвам ли удоволствие от това, което правя и виждам ли някакъв напредък и резултати от това, трудно, нали, съм позитивно настроен. В момента, в който дори аз говорим за ръководство, видя, че не ми е комфортно, не ми е мястото тук, със сигурност няма да чакам ръководство да оценява работата ми. Това не го казвам, че съм готов при най-малкия проблем да се тръгна. Го казвам от тази гледна точка, че аз съм дошъл тук, както го казах и в началото, и без, както и съзная, имах и през седмицата много по-добро предложение, говорим като финанси и така нататък, и може би и професионално развитие, но избрах да остана тук, защото мисля, че мога това, което всички хора, които са минали през националния двор и които имат надежда, че нашия национален двор ще се опре, идвам тук с тая цел да помогна с нещо. След като не мога, се надявам се да не е така, няма да чакам оценка на ръководството. На вашия въпрос, да, не видиш има подкрепа от ръководството, като всички останали хора. Аз съм Петров и като Младен Кръстач. Илиян Илиев е човека, който е селекционер на България, който ще избира футболистите, прямо, които ще играят, той ще избира прямо схемата, тактика, прямо, за да можем да бъдем така, да играем по добър начин и да постигаме резултати, които крайна сметка ви казах и първата прес-конференция, които бяха и футболисти, които не отговарят на резултатите. Така че Илиян Илиев, пак казвам, има нашата подкрепа пълна като федерация, и очакваме от него да постигне резултати, които всички в България мечтаят.
Ако може само и аз да се включа към темата от гледна точка на ръководството на Футболния съюз, защото прочетох някакви неща, които бяха едва ли не седимли за треньора, като ръководство и така нататък. Целият оперативен, административен капацитет на Футболния съюз се седял за всеки един треньор, който е бил начало на националния отбор. И същото ще се до момента, в който той по негово желание или не по негово желание и така нататък си е тръгнал. Господин Илиев има абсолютно цялата подкрепа на Футболния съюз и това е безрезервно и безусловно. Нова телевизия. Вие това ще може да извън тригията за налагане на млади футболисти, ако ще продължи. Има ли от тактически план нещо, което ще продължи до предния сектор на млади? Вижте, ние с... Нали, конкретно да говорим за тактика, схема, която ще играем, мисля, че не е нали, място. Някой, ако така има голямо желание да научи каква схема ще се опитаме да налагаме, няма проблеми, но цяло с... Виждате, че Младен Кръстарец се опита да вкара доста млади момчета. И някои нали, показаха, че имат място там. И с това се връщам към въпроса на Валери Генов, който забравих да отговоря. Той и към вас. Да, наистина ще искаме да стесним кръга от футболисти, около 20 и няколко момчета. Нали? Това не означава, че някой първо млад избухне и покаже развитие. Няма да го дадем шанс, макар че имаме много добра връзка с Сашо Димитров. Специално за това и винаги ще сме в услуга едни към други, на кой повече му е нужен даден футболист, ако естествено има такива, които да могат да играят и при малките. Така че се опитаме да стесним. Знаете, както и да си говорим, не сме страна с неограничени възможности, специално като качествени играчи. Не, че нямаме. Може би ни липсва повече самочувствие, за да им дадем, за да покажат нещо или да си покажат качествата. Но ограничени сме, може би го казвам, ограничени в кавички откъм в дефанзивен план. Нали, като централна защитник, крайни защитник, особено ляв защитник, сега си говорихме горе, че обикаляме отборите и малко сме ограничени от тези неща. В средата е напред, имаме талант, имаме хора, може да се съсредоточим. Като кажем млади футболисти, не означава само млади футболисти, ще вземем тези, които могат да помогнат на по-младите да преминат, нали, и те да станат по-опитните хора. Винаги трябва да има няколко човека, които да помогнат в този преход. И както да погледнем сега в момента, ще се съсредоточим, не казвам точно като години, но 9-7, 9-8, 9-9, 2-2-1 до 2-2 има талантливи момчета, които мисля, че пак се повтаряме с това самочувствие. Наистина трябва да им дадем самочувствие да повярват, че наистина не сме по-лоши от голяма част от отборите, с които не можахме да победим тук или по-напредните години. Господин Илиев, по времето на Младен Кръстарец се въведе една такава практика, че се издирваха играчи с български паспорти, които играят в чужбина и не се знае много за тях в България. Вие ще продължите ли тази практика и имате ли набелязани вече такива имена, които могат да бъдат привлечени? Със сигурност е добре дошъл всеки един от който се чувства българин и може да помогне на националния отбор. Знаете, сега преминаха 2-3 момчета в последно време. Със сигурност нали, сме коментирали, че има някои други, които пък ни изявяват голямо желание да играят за националния отбор на България. Така че сме отворени за което. Най-добре деца наши израснали в нашите школи, тъй като и с нашите школи да дойдат в националния отбор, да представляват, да имат успехи. Така много от тези другите, по-малките, които тренират сега там на изкуственото, ще кажат, аз един ден аз също мога да бъда част от това. Към кога въпрос? Малко ви каза, една година, която правила Юлия Оговорка, която той ще води национално горе Черно море, след лятото ще преценяваме дали ще остане само национално горе или пак ще се съвместяват двете длъжности. Така че за момента, това, което може да ви кажем, е, че договора му е превърнал до лятото, като приемаме това, че
той има цели с Черноморе, ние няма да, така да настояваме, той да бъде само национален отбор. Вито да уточня, нали, ако не сте разбрали, договор е за 2 години и 7 месеца, като лятото ще се преценява, нали, нали, дали може да се продължи договора с Черноморе, като тъй като той ми изтича. И преди това, че се почва Лига на нациите, естествено, че за сега има неяснота. Така че дългосрочна подкрепа. Благодаря. Въпрос към господин Илиев отново за футболистите и предполагам, че ще трябва да се действа малко и с калипена ръкавица по друг въпрос, като съчетават двете длъжности и предполагам, ще има укори за, да го кажем по-български, Шуро Баджанащина, за вашия син, за Виктор Попов, за други футболисти на Черно море. Имате ли подобно притеснение и може ли по някакъв начин предварително да убедите обществеността, че няма да има някой повече толеранс заради клубния отбор? Ами ако тези хора не бяха викани преди мен и то години наред, аз може би да кажа, вижда той да дойде и почна да вика от Черно море един, втори, трети или пък Илиан. Значи Илиан направи дебют при Ясен Петров и при другите е викан. За Виктор няма какво да говорим. Или може и някой да попаднат други футболисти на Черноморе. Със сигурност не съм дошъл в националния отбор да дам шанс за развитие на футболистите на Черноморе. Да, казах. Дойдох в... Тук единствено с едната цел да се опитаме да помогнем в тази нелека задача, да стабилизираме отбора, да покаже друго лице и най-накрая хората от, ето се казва в кавички, от улиците дойдат да отново да повярват в отбора в националния, което да ни връща на години назад, да знаем, че да се спомня какво е било. Тема спорт. Господин Илиев, миналото сте критикували БФС. Очаквахте ли поканата и бързо ли намерихте допирни точки? Вижте, аз и като футболист, който си спомням, нали, от по-опитните журналисти, винаги съм и като тренер съм казал това, което мисля. Сега със сигурност няма да се променя, тъй като няма смисъл. Ние, и го казвам, искаме да почнем от националния отбор. Не казвам, предните хора също са работили със същото желание. Искаме да се почне някаква промяна и аз съм сложен тук да почне промяна от към националния отбор, да има позитивизъм, да се надгради и след като се тръгнем от тук да оставим нещо за хората след нас. Да. Господин, първо пожелавам ви успех с тази нелека задача и поздравления за смелостта, която отказвате да поедете национална отбор, тъй като не е лесно. Особено последните резултати събития. Въпросът ми е такъв, казахте, че на футболистите им липсва самочувствие. Повечето, не е, но някои от тях са разделени в клубовете си, трудно могат да имат кой знае какво самочувствие поради тази причина. Смятате ли, че ще викате ли футболисти, които не играят долу в клубовете си, тъй като избора, както казахте, е ограничен, не е много голям? Сега, ще отговоря дипломатично. Със сигурност е добре всички да играят и навсякъде, но като знаем, особено в чужбина е конкуренцията, каква е в отборите, независимо къде. Повечето отбори с тая глобализация и играят по 17-18 чужденци, и то в отбори, които не са топ, нали, както примерно при нас повече чужденци са в водещите отбори. Със сигурност за предпочитане хората, които играят в България, да играят редовно. Тъй като ни казвам, ни подценявам нашето първенство, че, нали, не може даден футболист, който му вярваме и че може да помогне ние да остане един матч на пейката, но си за предпочитане, нали, да записва между матчовите на националния отбор, ако са 4-5, нали, 6 кръга, поне в 4-5 матча да играете тогава. За чужбина също е добре да се изиска, но там, аз го казах вече, има отбори. Примерно в случая отивам, че, примерно като Илия Груев в име на английския футбол като Лиц, със сигурност германския и английския футбол се различават и виждаме, че малко хората му дават време за адаптация и неща, които са нужни на всеки един млад футболист. И не само да отиде на ново място, така че
ще бъдем гъвкави и няма да поставяме условия, ще викаме само които да играят и на третия ден да, да си не си го спазваме. Към господин Иванов, в медийното пространство се завъртяха доста имена. Илиян Илиев ли беше вашия втори избор и с какво той се открои, което стана като кандидат? Имахме два избора, които така дискутирахме. Но Илиян Илиев беше водещия избор. Ние още преди една седмица влезахме в разговори, които вече почти бяхме отчели. Очакваше се той да има да му минат на Илиян мачовете на Черно море, които бяха и вчерашния матч, който беше да завърши, за да може да оставим той да работи на спокойствие, да го оставим прямо и самия отбор да бъде на спокойствие. Така че за нас, Илиян Илиев е два пъти тренер на годината и за нас това е правилен избор. Ние като ръководство трябва да изберем най-добрия селекционер, а той да избира най-добрите футболисти, за да постигаме резултат. Това е нашата работа като ръководство и да подкрепяме тренера във всяко едно нещо, действие, което той иска, за да постигне резултат. Така че, повтарям се, ние държим на Илиян Илиев и ще го подкрепяме с цялата отговорност на българския футболен съюз. В тази връзка сърбите вече обявиха състава, вашия първи състав, който трябва да очаква. Ами, да. Утре. Нямаше. Няма как да го обявя преди да стана тренер. Интересно. Значи, вижте, аз ви казах, ние от понеделник говорим с Илиян. Илиян е сме постоянно в контакт, ние като ръководство. И имаме вече избор на играчите, които днеска, след като приема Илиян, вече официално влезе договор в сила, ще бъдат пуснати по рекватовете на всички футболисти, които ще бъдат на лагерът бъл на Вече последния въпрос е селективен. Господин Илиев, като странична наблюдател до сега на матчите на националния отбор, кое е, понеже споменахме думата самочувствие, кое най-много ви се е така натрапвало, че отсъства или се иска да виждате и да има дори пред екрана. И един такъв въпрос малко в бъдещето, но какво е мечтаното заглавие за вас, да видите се години за, с вас, националния отбор, да видите, че 98 сте участвали на световно първенство? Ами ще, първо за... Няма да е коректно смисъл. На всички нали, виждаме, нали, че има това, което се натрапва при нас, че играем с страх. Играем с страх и нормално да натрупаме толкова време, като нямаш победа и следващия матч излизаш. Може би трябва и това да искаме да излезем малко по-смело да играем, независимо, че може да получим негативен резултат, тъй като това е крачката. Ако изиграеш с страх да не загубиш, естествено, че по-голяма вероятност е да изгубиш. А за тези другите вече, нали, какво очакваме като заглавие, ето да ни спревара на събитията. Има първо нещо стабилизиране, да се знаем къде, на къде сме и евентуално да надграждаме. Сега надграждане така е много модерна дума, но наистина трябва да се надгради. За да се надгради, трябва да стъпиш на някаква основа. Последен конг. Господин Илиев, я ви желая успех. Моят въпрос е, ръководството на Черно море, как прие предложението към вас и бързо ли се съгласи? Говорих с, не само с ръководството, но с от собствениците. Преди наличие на две предложения за това да не водя отбора до края на годината и да се тръгна примерно за чужбина сега беше абсурдно. Не, че съм поставил, просто поставих нещата както са. И това, че, нали, както ето казах, ти играхме вчера, преди оня ден бяхме едни от най-добрите отбори, от вчера сме най-лоши отбор, не знаем утре какво ще е. Също и с националния отбор. И така че собствениците казаха, че не почнали сме нещо да правим, това, което от години не е било за Черно море и трябва да си го завършим. И да видим докъде ще стигнем, естествено. Благодаря ви, колеги. Пожелавам успех.